Хайде, тети, давай, дръж локмена. Дръж локмена. Де? Дай. Хап. Де? Хайде. Какво снимаше като този? Да звънна ли на майка си да се похвалим? Звънкай. Тази вечер Петър ходи напред. Да, по-вели са опитите. Сега не е нали фукнала из къщата, но има един локмен, да се побута и го гони. Да. Излезе чак на паркета, първо говоря с главницата, т.е. премина бариерата, продължи с локмена и отиде чак на паркета и на паркета, защото вече удреше във вратата и се обърна на обратно много рязко и се удари отзад главичката, да се разплака. Отделото тъмън на време. Сега вече мисля, че ще имаме една от едния край до другия, но в правилната посока. Малко е като гасеница, така е, с паща се избутва се, но има направи. Добре. Айде, на вас лека вечер. Чао. Се не иска да му напред. Тя се вижда напред. Още колебливо, нали? Айде, знам, давай. Александър чупила някакви частици на крака.